Господин председател, госпожи и господа народни представители. Господин Гаджев, мисля, че в самия ваш, във вашата реплика към мене дадохте яснота относно проекта на решение, но господин Дренчев, ние се познаваме с вас доста отдавна, предвид факта, че сме в една и съща комисия и сме наясно, че в комисията по отбрана решенията се взимат с консенсус. С малки изключения, разбира се. С малки изключения. Проектът на решение, с което разглеждаме днеска, не ограничава нито Министерството на отбраната, нито министъра на отбраната, нито което и да е подлежащо ведомство към Министерството на отбраната. А именно обратното. Документа дава възможност да се разшири, защото в тази зала всички ние с гласуване даваме възможност да се правят инвестиции в частта отбрана въоръжени сили. Ние разполагаме с тази власт, която проистича от конституционния ред, да даваме възможност различни проекти да вървят с по-бърза скорост и по-бърза скорост. Затова казах в моето изказване, аз не искам да насаждам страх и да създавам страх и да продавам страх на най-малкото на отбранителните, на въоръжените сили на българската армия. Точно обратното. Проектите няма да бъдат стопирани, проектите ще си вървят, но тъй като ние трябва да вземем основните решения и трябва да сме запознати не от до, разбира се, че средата за сигурност се променя всеки божи ден, предвид обстоятелствата възникнали Украина и всичко останало около Украина, но това изисква от нас много по-детайлно да се запознаем с приоритетите, които се залагат в Министерство на отбраната, кои са належащите проекти, които трябва да бъдат реализирани и основните решения, които трябва да проистече от това Народно събрание. Разбира се, примерите, които вие дадохте, са от ваша гледна точка, но ние искаме да знаем основната гледна точка на Министерство на отбраната, която е изпълнител на решенията на Народното събрание. Пак ще повторя. Властта проистича от парламента, не от някъде друго място. Мисля, че бях достатъчно ясен по дупликата си към вас. Благодаря. Благодаря ви, господин Ибрямов, за изказване.